Обичам Господа, защото послуша гласа ми и молбите ми, понеже преклони ухото си към мен, затова ще го призовавам, докато съм жив. Връзките на смъртта ме обвиха и мъките на преизподнята ме намериха, скръб и беда срещнах. Тогава призовах името Господне и го помолих. О, Господи, избави душата ми! Благ е Господ и праведен. Да, милостив е нашият Бог. Господ пази простодушните. В беда бях и Той ме избави. Върни се, душо моя, в успокоението си, защото Господ постъпи щедро към теб. Понеже си избавил душата ми от смърт, очите ми от сълзи и краката ми от подхлъзване, затова ще ходя пред Господа в земята на живите. Аз повярвах, затова говорих. Много бях наскърбен, в тревогата си казах: всеки човек е измамлив. Какво да въздам на Господа за всичките му благодеяния към мен? Ще взема чашата на спасението и ще призова името Господне, ще изпълня оброците си на Господа, да, пред целия му народ. Скъпоценна е пред Господа смъртта на светиите му. Ах, Господи, наистина аз съм Твой слуга. Твой слуга съм, син на Твоята слугиня. Ти си развързал връзките ми. На Теб ще принеса жертва на хваление и името Господне ще призова. Ще изпълня оброците си на Господа, да, пред целия Негов народ, в дворовете на дома Господен, всред Теб, Иерусалиме. Алилуя! Хвалете Господа всички народи, славословете Го всички племена, защото милостта Му към нас е голяма и верността Господня трае до века. Алилуя! Славете Господа, защото е благ, защото Неговата милост трае до века. Нека каже сега Израел, че Неговата милост трае до века. Нека каже сега Аароновият дом, че Неговата милост трае до века. Нека кажат сега онези, които се боят от Господа, че Неговата милост трае до века. В притеснението си призовах Господа. Господ ме послуша и ме постави на широко място. Господ е на моя страна, няма да се обоя. Какво може да ми стори човек? Господ е с мен между помощниците ми, затова ще видя повалянето на ненавистниците си. По-добре да се надява някой на Господа, а не да уповава на човека. По-добре да се надява някой на Господа, а не да уповава на князе. Всичките народи ме обиколиха, но в името Господне ще ги надвия. Обиколиха ме, да, обкръжиха ме, но в името Господне ще ги победя. Обиколиха ме като пчели, но угаснаха като огън от тръни, защото в името Господне ще ги разгромя. Ти, враже, ме тласна силно, за да падна, но Господ ми помогна. Сила моя и песен моя е Господ, и Той ми стана избавител. Глас на радост и на избавление се чува в шатрите на праведните. Десницата Господня върши храбри дела. Десницата Господня се издигна. Десницата Господня върши храбри дела. Аз няма да умра, а ще живея и ще разказвам за делата Господни. Строго ме наказва Господ, но на смърт не ме предава. Отворете ми портите на правдата, ще вляза в тях и ще прославя Господа. Това са Господните порти, в които ще влязат праведните. Ще те славословя, защото си ме послушал и си ми станал избавител. Камъкът, който отхвърлиха зидарите, стана глава на ъгъла. От Господа е това и е чудно в нашите очи. Този е денят, който Господ е направил. Нека се радваме и се развеселим в него. О, Господи, избави ни, молим се. О, Господи, молим се, изпрати благоденствие. Благословен да бъде онзи, който иде в името Господне. Благославяме ви от дома Господен. Господ е благ, който ни показва светлина. Приведе до роговете на жертвеника вързаната с въжета жертва. Ти си Бог мой и ще те славя. Боже мой, ще те възвисявам. Славете Господа, защото е благ, защото Неговата милост трае до века. Не завиждай на злите хора, нито пожелавай да си с тях, защото сърцето им размишлява за насилие и устните им говорят за пакост. С мъдрост се гради къща и с разум се утвърждава,
и чрез знание стаите се напълват с всякакви скъпоценни и приятни богатства. Мъдрият човек е силен и човек със знание се укрепява в сила, защото с мъдър съвет ще водиш войната си и чрез множеството съветници ще дойде избавлението. Мъдростта е непостижима за безумния, той не отваря устата си в портата. Който намисля да прави зло, ще се нарече пакостлив човек. Помисленето на такова безумие е грях и присмивателят е мерзост за хората. Ако покажеш малодушие в усилно време, силата ти е малка. Избавяй онези, които се влачат на смърт, и гледай да задържиш онези, които политат към клане. Ако кажеш: ето ние не знаехме това, то онзи, който претегля сърцата, не разбира ли? Онзи, който пази душата ти, не знае ли? И няма ли да въздаде на всеки според делата му? Сине мой, яш мед, защото е добър, и медена пита, защото е сладка в устата ти, и ще знаеш, че такава е мъдростта за душата ти, ако си я намерил, и има бъдеще, и надеждата ти няма да загине. Не поставяй засада, о нечестиви човече, против жилището на праведния, не разваляй мястото му за почивка, защото праведният, ако 7 пъти пада, пак става, докато нечестивите се препъват в злото. Не се радвай, когато падне неприятелят ти, и да не се весели сърцето ти, когато той се подхлъзне, да не би да се гледа Господ и това да му се види зло, и той да отегли гнева си от него. Не се раздразвай поради злодеите, нито завиждай на нечестивите, защото злите няма да имат бъдеще, светилникът на нечестивите ще изгасне. Сине мой, бой се от Господа и от царя, и не се събирай с непостоянните, защото бедствие ще се издигне против тях внезапно, и кой знае какво наказание ще им бъде наложено и от двамата. И тези са изречения на мъдрите. Лицеприятие в съд не е добро. Който казва на нечестивия: праведен си, него народи ще кълнат, него племена ще мразят. Но които го изобличават, към тях ще се показва благоволение и върху тях ще дойде благословение. Който дава прав отговор, той целува в устни. Нареди си работата навън и си я приготви на нивата и после се гради къщата си. Не бъди свидетел против ближния си без причина, нито мами с устните си. Не казвай: както ми направи той, така ще му направя и аз, ще въздам на човека според делата му. Минах край нивата на ленивия и край лозето на нехайния човек, и всичко беше обрасло с тръни, коприва беше покрила повърхността му, и каменната му ограда беше съборена. Тогава като разгледах, размислих в сърцето си, видях и си извадих поука. Още малко спане, малко дрямка, малко сгъване на ръце за сън, и немотията ще дойде върху теб като крадец, и немотията като въоръжен мъж.